Вчера изкарах 30 минути на пътеката за бягане. Днеска вече смятам да я пусна. Честит понеделник! Гола вода като мен самия. Тъй! Получих много мотивиращи коментари и съобщения на последното си видео за несломимия ми спортен дух. Това ме надъхва още повече и ми избива още повече на спорт. Въпреки че четвъртък си скинах дрехите в една механа, ама ядох основно салати и дропчета. Ресторанти. Айде де! И след това пак тренировки на манежа. За сега се държат доста добре физически. Между другото вече се заковах под 100 кг. Което означава, че мога да започна да пробвам да се опитвам да подтичкам малко повечко. И ми хрумна една топ идея. Обявявам предизвикателство към мен самия. В момента в личния си инстаграм имам само 3300 последователи. Да, той е нов, направи го преди няма една година. Затова тържествено ви съобщавам, че всеки делник ще тичам по толкова метри, колкото фолуари имам там. 3300 последователи, 3 км и 300 метра. 5000 последователи, 5 км. 10 000 последователи, 10 км. 42 000 последователи, цял маратон. Ако не умра. Аз съм казал на жена ми, ако тръгне нещо да хвърлям кърпата и да забеля окото, изобщо да не звъни на бърза помощ. Направо да звъни на Глово. Те ще дойдат по-бързо. Сега, цялата мрежа на ХХБГ има над 300 000 последователи, което означава, че това видео ще го гледат десетки хиляди хора. Да не казвам стотици хиляди, защото ебем ти алгоритмите. Затова искам да се обърна към всички вас. Скъпи сънародници, ако искате да ми напукате капачките от бегане, просто ме последвайте в Инстаграм и ме оставете аз сам да си еба майката. Това, което сам си направиш, никой не може да ти го направи. Започвам от днес с 3400 метра. Не са кой знае колко, но да не забравяме, че има хора, чието най-добър резултат на 3400 метра е 8 метра. Абе, ангажимент си е да поемеш отговорност да тичаш всеки делник. Ама нали е за здраве? И какъв по-добър повод да се мотивирам от собствения ми нарцисизъм? Фолуър, мета. Фолуър, мета. Роднина милиционер. Роднина милиционер. Само да не станат много километри за бягане, ще се страхувам, че няма да мога да спра. Взема без да искам да напусна страната. Не, няма. Тук съм и ежедневно ще качвам сторите от тичания в личния ми Инстаграм. Само се страхувам да не стане много студено навън, като се преснявам да не ми измръзне сфинктера. И така, разбрахте какво имам предвид? Да действаме. Айде.